Знаете ли колко по-лесен би могъл да бъде животът ви, ако утре разрешите имотния си казус? Най-лесният и бърз начин е чрез доброволна делба на имот, където трябва да се договорите с собствениците на имотът ви, да се изготвят нужните правни документи, да се подпише договорът пред нотариус. По този начин ще избегнете нуждата от съдебно решаване на казусът ви, което, разбира се, ще ви спести доста пари, време и усилия. На практика, това е най-евтиният, бърз и успешен начин да получите своя дял от имота без повече главоболия, сигурно за семейството ви поколения напред, можете да продадете, да отдадете под наем или просто да използвате имота. Звучи като мечта, нали? Мога да ви кажа, че е напълно възможно. Но знам какво ви минава през ума. Да, ама не е толкова лесно. Прав сте. Имотните казуси често са пълна каша. Може би сте в спор с роднини, опитвайки се да се разберете. Или пък гледате купища документи и се чудите откъде да започнете. И най-лошото, може би вече сте говорили с адвокат, който ви е взел парите, но не ви е решил проблема. Това не е просто разочароващо. Това е изтощително. И ако не направите нещо сега, ще продължите да губите време, пари и нерви. Добрата новина е, че не е необходимо да минавате през всичко това сам. Знам колко стресиращо може да бъде от купищата документи до споровете, които сякаш нямат край. Представете си обаче следното. Говорите с някой, който ви изслушва. Спокойно ви обяснява всичко на разбираем език. Дава ви ясен план как да разрешите казуса си. Без объркване, без догадки. Просто ясна посока към разрешаването на казусът ви. Това правим ние. Нищо повече, нищо по-малко. Даваме всичко от себе си да ви помогнем да излезете от тази ситуация с минимални усилия от ваша страна. Но пък може би се чудите. Добре, а как да разбера дали това е правилното решение за мен? Много просто. Една кратка безплатна консултация, в която ще разгледаме конкретно вашият случай. Ще ви отговоря на всичките въпроси, които имате. Ще ви покажа следващите стъпки, които да предприемете. Без натиск, без ангажименти. Независимо колко сложен е казусът ви, нашата цел е да ви дадем яснота и увереност как да продължите към разрешаването му. И все пак, ако продължавате да се чудите, дали има смисъл да се свържете за безплатна консултация? Дали ще си изгубите времето? Дали наистина съм готова да разбера и помогна за вашия казус? Реално, това са малки тревоги, които не са релевантни, защото какво може наистина да загубите в една полезна, но и безплатна правна консултация с доказано приетият най-добър имотен адвокат в България? Резултатите показват, че отговорът е нищо. Ние имаме 24 години практика, 96% успешно разрешени имотни дела, над 4 милиона лева спечелени за последния ни клиент след доброволна делба на имоти. 33 спечелени дела за делба на имот, над 100 доволни клиенти. Ние не сме просто поредната адвокатска кантора. Нашият фокус е върху това да направим живота ви по-лесен и по-справедлив. И не е нужно да приемате само моята дума за това. Просто ми се обадете за безплатна консултация още днес. Няма уловка. Целта ми е да ви помогна да разберете какво може да направите, за да разрешите казусът ви. Едно кратко обаждане може да промени начина, по който виждате ситуацията си. Звънете ми на телефон 088 801 1848 или попълнете формата с нужната информация под видеото. Благодаря ви, ще се радвам да се чуеме и да ви помогна възможно най-скоро.